Домата етикет е тясно свързана с морал, социален статус, култура, мода, етика и поведение. В бизнеса доброто поведение е един от най-важните фактори за развитие на кариерата. А в днешно време все по-често се говори за въвеждане на добри етикет като част дори от детското възпитание. Затова и книгата Етикет за всеки ден ни предлага не само най-важните правила за поведение във всеки дневието, но и такива при по-специални случаи като вечери тържества, партита и дори погребения. Ще прочетете. За теми като основите на добрите обноски, етикетът в личния живот и бизнес етикет. Има и глава, посветена на добрите маниери по света, включващи страни с специфични порядки и представи, намиращи се в Централна Америка и Карибите, Южна Америка, Европа, Югоизточна Азия или Австралия и Нова Зеландия. Защото културното поведение е ключът към успеха във всички сфери на живота. И книгата Етикет за всеки ден ще ви докаже, че това наистина е така.